И здравейте, YouTube! Това е шести епизод. Дето писате в коментарите, че не сме качвали. Ето и шести епизод. До мен е знака ЕК, както винаги. Почнахме чест рум. Няма ли да кажеш нещо? Здравейте, YouTube! И нали желахте шести епизод? Ето ви шести епизод. Вашето оцеляване на Minecraft. Да. Survival. Ресурсите пак привършват. Гледай, имаме диаманти, айрон нямаме. Имаме диаманти, да, айрон нямаме. Айрон ще е много бързо ходи. Тук в конюшнята нямаме седло за кончета. Да. И по чест рума сега. Трябва да го довършим. Да, сега почвам Ние бяхме го започнали, ама то е тъпо да гледате как се прави. Да, и затова реших не би да гледате. Само сега често и че наредим. Аз ще да посика малко. Че аз тук я намерих малко. Вече съм с обикновен скин, не ги ща тия скинове. Отиди пресечи малко и за мен. Сича, един стак ще насича там някъде. Обаче големите дъбови много ги обичам. Големите дървета. Имахме вълна, между другото, можеше да направим от вълна нещо, ама карай. Гадно, че ония епизод, дет снимахме такова. Не го качих, нещо се обърка. Да бяхте видяли какъв бък, колко овце имаше само. 1 милиард овце сигурно имаше. Ой, че ви направо, че са фул с овце и ние да се притесняваме, викаме какво ще стане. Мисляхме да са местим даже. Само колко вълна имаме от тия овци. Цяла къща от вълна ще направим. Сафаним. Между другото, тук видяхме нашия голям малко да експлорим. Добре. Тя е много малка. Само кол има. Кол, който го дава. Нали? Това е важен кола. Не да кол, който го дава. Чувам кон наблизо. Също ако има време в този епизод, може да отидем да търсим Фортрес. Не, в 7 епизод. Или още е рано за Фортрес. Носите дърво. Аз идвам пък към къщата. Тия крафтинг кейбъл са отгоре. Да. Аз съм тук до конюшната идвам. Аз вече влизам по стълбите. Скачай долу и сега ми фърлиме дървото. Чакай, че тук ще ви да ме убие малко. Вратата ли се затисна? Тя стаята е готова да прави честове. Ти си ми фърлял тук, да, привет. То 8 честа, до никъде не стига. Аз 17. Ето често и ти нареди. 19 честа. Какво ще правим друго този епизод? Така ли викам аз, Да, става. Ей, тук да.
пресетно ли да ги нареждам? Да. То ми трябва 2-3 стака често, бе. Да. Иска повече често. Не мога да измисля какво да правим, човек. Сещаш ли са? Не е лек. Някакво нещо е лек. Не? Чай да поставя в печката такова. Добре. Тук направихме за камъни често. Да, тук между другото. Така. Да, за дърво. Дърво е къде е. И тук може да направим още малко често. Колко дърво има? Много. Малко. За 3 честа. Кой ти ги дава, нали? Да. Малко да покупаем. Мина или? Още има ли? Само честовете ли останаха да направим? Да насика ли още малко дърво? Аз ще насика още малко дърво. Сечи, бе, лек. Вляза. Трябва и кожа. За поне така. Рамки. И рамки. Няма ли да слами на честите рамки там? Да, може. Чай малко. Да се отпъва. И да. Ако искате, предложете за другия епизод нещо. Напишите в коментарите. Сега да не е много трудно. Ако искате замък, напишете всичко, което решите. Морски шах, ако искате всичко. Представяш ли, за да ми кажат дворец и ни маяците, знаеш какво правим? Само убиваме коментара. Между другото, ние имаме много камъни. Между другото, може да направим един дворец, наистина, ако искате, напишите в коментарите. Може да направим един дворец за следващия епизод.
Имаме камъни, колкото искате. Даже и хубава порта му е да това. Нашите приятели слизат. О, приятелю, здравей! Не съм ял, ще ме издат. Добре, имаме ли някаква храна? Имаме. Къде бе? Пърлях ти минута. Пак отварям и не влязаха толкова. Ще ме издат толкова. Отивам да се крия горе. Дай моето бе, дай, ти си лудо. Ти си лудо, копе бе. Коло терориста. Моля още. На вратата! Помагай ме, че... Това са тяло. Не ги пусне това. И да, разберете къде е честрума. Не мога да го разбера, човек. Така отдолу. Така. Така? Скачаме. И да, напишите в коментарите, ако искате нещо да направим. Само да не е трудно, защото ме мързи, като пукали на мързи. Ай, малко да покупаем. Къде? Долу? Някаква мина, лягай. Монстър има. Отивай да ги изгони. Вода, Аре, лачи, да. Едно сега те гръмна. Друг има ли? Здорово, ударче това. Дай си каската, бейби. Отваряй бързо. Ще ме издат, аз нямам живот. Айде, влизай. Не ги отваряй, бе. Аз нямам живота. Айде, лягай. Там, на някой ниво. Ако не стане на друго. Са спали вече. Чакай, почти. Някъде си. Давай. Бей, дали в кап... Малинкото ще ме изглежда вкусно. Добре, че имаме картоф. Я да видим капана, дали има нещо. Трябва да се... Добре, този капан не се ли фаща да иде? Аз викам да го развалим, За ко? Как? Нямаме ли пак айрон, че? Грама айрон няма. Малинкото зомби мре вънка. А не го вкараш тука. Къде го става печените картофи. Бъркам се. Ето ти кирки. Само да направя торче. И аз пък къде отивам. Да, ти ми даде най-добрата кирка, нали? Добре. Няма друга. Слизам аз долу. Няма ли в мината да купаем? Ние нямаме броня, си продължим нашата мина, Къде я правихме? Там, където беше, там дето ходяхме за редстоун, там. Дето беше под пяска, или? Не мога да спомня, няма за видео вече. Тук дето бяхте с тония олигофрена, Гей! Крипато, здравей! Ще взем да гръбнеш и иди фермата. Иде! Бягай! Накосна. Не, накосна пък да ме убил, но малко. Напрей го намирно за малко. Не. Напрей го намирно, всяка ти кажа. Добре, готово. Ела сега. Къде беше оная вашата мина, Тук ли някъде, къде беше? Оня ги дикам Майнкрафта. Да. И да ли сме я закрили, бе? Чакай някъде, до оная къща някъде.
Добре, ние тук живяхме. Някъде отзад ли е била? Ей, тук някъде беше. Дай, си направим се една нова. Ти дет си там ли ще правим? Да. Ела, ако искаш да оберем голямата градина, дет направихме. Да. Сега ще покажем коя градина. Значи много малка градина имаме. По-малко от аз не сте виждали. Але! Да. Аре. Чакай. И пак ми бъдна и. Ай, бе. Значи градината ни е много малка. Гледай колко малка. Дай малката. Двадесет, 37, 40, 60, един стак, 61, два стака. Вика лекарите стака. Даже мой да я удължим. Да, но не в този епизод. Като съберем дърт. Да. Значи не знам колко стака са вече. 5 стака май са при мен. При тебе колко са? Не знам. Че ни бера не мога да знам. При мен са 5 стака, 5, 6, 7, 8, 10, почти 10 стака, че. При мен са 1, 2, 3, 4, 5, 6 стака и едно. И аз имам 9 стака и половина. Мале, ни забогатяхме. Те в Майнкрафт, ако слагат да се продават такива моркови за пари, нещо такова. Добре, за какво те става земята сега? Що не е напоява, не мога да разбера. Напитай тъпия Майнкрафт. Оня брадясалия Норд ще ти създал. Дръм да го обидам. Той обаче реална е играта, ама той не я прави толкова с реална, човек. Бах ти един стак, отиди ли бе? Чак на 1.6.2 направиха промени за конети. Пък смятай от 1.3, от 1.2 и 5 там. Няма никакви промени до 1.5.2. Абсолютно никакви. Имаш промени. Норд, що е добро момче? Да го гръмне дано. Светкавицата да го вземе. Воле за го иде. Гръм да го вземе дано. Да опие малко този красив норч. Болест да го иде. Гръм да го уби. Се смеят хората. Никъде не се смеят. Кой ги гледа епизодите? Кой ли ще гледа клипа пък? Гръм да те уби, цветкавицата да те уби, болест да те уби. Гледай колко морква. Не, нямам моркови, не. Цял живот само моркови си ям. Чакай бе, Бонак, защо ти остави бе?
Тъй срамо е бона бивоа. Ей, чакай аз. Тя се слагаш. Опа, чакай, че обърках. Камъници, къде са, бе, Станиславе Бонак? В ония чест. Еми? Майко, камъните, отиди, отиди, отиди. Опа. Айде, то. Аре, ще копаем или? Какво ще правим? Не знам и аз. Нали ге, Бонак? Аре, Къде ще правим? аз знам, кажи ти някъде. Сега пак ли ще трябва да правим мина? Сигурно. И голям Бонак си, честно ти кажа. Значи по-голям Бонак от тебе не съм виждал. Такъв си. Ама аз като ти кажа Бонак, значи си голям Бонак. Пак сякаш мисли. Опа, тук Гледай. море ли е това? Не. Ей, човек да не може да покопай малко, мамо. Норч, само за това Норч мислиш. Много го обичаш. Не, глупост. Ти пак. Нали все пак той е създател на играта? И сега като казвам създателя на играта, ти взели факли, баба? Взех факли. Отиди кирката. 16 факли имам. Отивай сега догоре да правиш. Какво да правя? Факли, Аз какво имам да правиш? факли. 16. Не, 63 вече. Аз имам един стак. Тия Айряна ли скъпва? Айрян. Кой са ти надолу? Аз ще седя сега тук. Ей, тук сега, ако не са... Ей, не са добра. Вчера цяла вечер не съм спал, мамка му. Айрон. Айрон, така ли? Ех. Добре, ти пък за колко правиш? Чакай да изкопаем мината. Помниш ли преди като играх сам в Survival? Ми къщаш. Дед ги губиш Къщата. Прави 200 къщи и 200 ги изгуби, дирам да го видя. Чай сега малко, ще ми пише във фейса. Гръм да ги уви. Чакай сега. Като качим видеото, ще го рекламираш ли малко? Се смеят. Мина! Мина! Аре, идвай! Аре, ще се убиви, идвай! Как има лава? Долу има вода, бе, малумник. Знам! Викам да не паднеш в лавата. Както оня. Цяло море един блок има само. Баш на блока падна. Честно ти казвам, аз сега тук гледам. Гледам, ама май и аз ще скачам тук. Ух! Опа, чувам Ендерман. Не го гледай в очите. Аз се кача да спра водата. Айде, запали се птиченци. Бог да та пуста. Ай, не можах да я спра водата. Какво стана? Вина, съм да падна в лавата. Добре, нещо ма би. Зомби. Ела ми, бе.
О, сега път се затиещи. Много редстоун има тук. Лава! Аре, бе, дай ми малко факли и аз да ходя да експорвам, ая. Фърли ми 100 факли, да? Да, половината. Аз имам само 15. Свърши. На другата страна. Да. Тук чет не мой да ня... Апис. Някой спаунер искам да намеря. Ма искам седло да има вътре. Къде отиде оно и седло? Да земя ли потъна, кажи. Ти пак си го взел гръмната Не лоби. съм го Ти взел, пак. дадах че го на тебе. На мен си го дал, кога си ми го дал гръмната лоби. Ще падна лавата. О, някой плюхна. Ти си кота. Тук някой е идвал. Някой идва. Херобран. Херобран. Аз ще Херобрано съм. Искам да го сложа в Майнкрафт. Майко! Има скелет, който те цепи. Чакай го драма редстоун. Приятелю, здравей! И аз те обичам, спокоен бъди. Точно в главата ма на цепи. Цепи го, моите момче. Аз съм мен цепи малко. Шамбрайлека даймонд. Шамбрайлека даймонд. Скапана вода. Крипелс. Крипелс. Ще идва. И мисля, че тук има диаманти. Тук има лава надолу, моля да има. Само да не ма зриви това крипър, че... Така. Опа, някой ма цепи. Добре, къде е този скелет? Ако е скелет, нали? Така. О, редстоун. Добре. Видях го. Ще ма гръмни. Видях го. Ще ма гръмни. Трябва да се скря. Не грям, знаете. О, ес, намерих! Какво намери, бе? Дървеното! Майншафт. Да. Къде си е долу горе? Пак ли ти ли да следвам? Седло! Динени семена, ес! Диня е автоматична, че имаме. Ферма. Аз съм и там, дете водата е лек. Чакай, тук обирам голда. Да, ти си тук някъде до мене си аз. Да се огледам ли за Ника ти? Минали? Ника, виждам го Ника. Следвам те сега. Чакай. Си минал тук един наличен. Чакай сега. Да. Къде си? И да, ела. Добре, къде си тия дървени? Ела да покажа майншафта на хората. Има ли колички? Да. Чакай, аз сега го изгубих. Къде отиди, бе? Как си го изгубил, вече? Ма забравяй къде беше? Мая горе, бе. Да, май наистина там. Да, горе. Това пръст да роля, кой е това горе? Не дегия, има такова, кажу го. Ендерман. Къде? Ей, къде? Крипелс! Зомби! И да, това беше всичко от нас. Няма... Той е Чокер, ето го е. Нека още малко е. О! Аз да взимам ли честа? Нагоре продължава, нали? Да взимам ли количката с честа и ния? Взимам. Някой няма ли такова? Тробен паяк. Има отровен паяк ли? Да. Някъде се чува. Кейв спайдър. Аз ще обезвредя. Да го чупя ли спаунера или да го обезвредя само? Тук не е отровен паяка.
Не знам що. Направо, ако искаш да го гърмим спаунера. То няма спаунер. Има. Къде? Тука не го ли виждаш на пайжените? А, да. Нямам меч да ги щупя. И аз. Дай направо да продължим на тука. Знаеш? О, приятели! Опа. Ай, best friend, гледай го какъв красавец. Опа, тука има неутроен баяк. Може би има спаунер. Айрон. Аз тя сега да обезвреждам спаунера. Нали знаеш как? Да! Не, аз направо ще го разбия между другото. Той за коня е без да не мога разбера. Да. То на паеци няма смисъл. Сега разбирам да е на Ендерман. Колко... Опа! Ще ме убият! Двама са. Не те убиха, бе. Почти. Измъкнали са. Опа! Скелет, скелет, скелет! Бягай някъде натам. Чакай, къде? Аз бягам. А сега се запуша сега в една дупка. Аре, още колички няма ли? Искам още колички. Аз се запуших сега в една дупка и те чакам. Хе малко... Да идвам при тебе. Да, хе малко сега се позаредя. Само ще взема айрона. Да, взимай там айрона такива. Много гадно, има байжина, пък нямам меч. Мръсни скелети. И на пайжината вися има си стреля скелета, че. Смачи да отбоювам, не. Опа, опа! Ай, нямам стрела. Ей, това крипъра до мен гръмнаха. Гати логиката. Мале към взрив се чу. Чакай, аз ще се скрия, че с парцалите ще ме издат. И мен. Да, пак както винаги пак се е бъднало. Долу-горе, къде се намираш? До някаква лава, тук има факли. Добре, само от цял майншафт една количка ли ще има, не мога да разбера. Аз те виждам, че си точно под мен, точно под мен си. Мачкам се скелет. Ей, къде си? Горе, целия ли го мина или? Не съм го минал целия, аз дори не съм го минал. Дай да проверим за колички. Прачвам се. Така. Аре бе, Даймонд велик! Само искам да видя малко Даймонд да ми светни и само ще скачам като по върха. Нещо гръмна. Тук е един крипър. Че аз мога да се позаредя, че съм на едно сърце и куцур. Тук е спаунера. Къде си бе, къде си ти бе? Чакай бе, тук да няма друг спаунер, не. Някой от някъде ма цепя. Тук да проверя, тук няма нищо. Тук вече е изхода. Нищо. Добре, той ли е майншафта? Бах ти майншафта. Друг път аз съм намирал 500 колички. Ще ме убият. Пак ли тия паец? Айде, кирката ми отиди. Сбрадва. Какъв лък има това само. Айде, помагай бе! И храната ми и тя отиди. Но тук трябва 2 дърва да взема. И ме убиха. Чакай, Ивал. Чай, дръпни се да запуша. Аз сега искам да отида спаунера да взема. Как се чупи спаунера, е? С такова. Дръпни се. Чакай, аре бе.
Много мръсна пайжина лачи. Много гадно да нямаш меч. Другия път вземам 100 меча. Виж моя спаунера. Готово. Айде, пащай пътя. Чакай, тук да няма друг спаунер пък сега. Май. Аз запушвам. Хоп. Не знам и аз запушвам тук. Вики щатия паяци. Добре, къде не сме гледали майншафта, не мога да разбера. Горе някъде. Не бе, аз видях на едно място, защото трябва да почнем от началото и да го изпорним целият човек. Ай да се връщаме. Сега знаеш ли пътя? Давай, купай, ние дойдохме от спаунера, купай се нататък. Купай се, давай. Ние дойдохме от ей тука. Тук мисля, че някъде. Ей, от тука ние дойдохме, точно от ей тука. Добре, идвам до тебе. Ей, къде? Да. Голд. Напри го намирно за малко. Готово. Какво ще правиш? Ей, вземи голда. Я идвай се прибираме, че сега пътя малко трудно. Добре. Сега пътя ни откъде минахме, тук ли дойдохме? О, нашия приятел! Сус! Сус, давай! Той много не трябва. Защита. Точно той ни трябва. Малечка, как се е изпълнал тук? Ес, аз взех 3 сус. Аз нито една топка. И сега един кон ще палим за тебе. За мен. Да, За мен. ясно. Но хубаво. Ние оттам. Обаче ние оттам отгоре ни дойдохме. Аз почвам да се издигам, няма. Крипър! Пак ли бе? Хуч, тук имаше едно нещо да ма първи. Уи, аз сега нямам камък, сега какво правя? Подам ли отгоре? Хвърли. Бей, и този скелет само да се кача на Ай, главни бе. Ма уби. Мен ме уби. Аз си казах, направи го на мирно вълната. Убиха ма. И тебе ли? Това път го правя на мирно. И че толкова са ме убила ли направо не издържам. Ей, къде? Тя е тук ми направо. Опц. Направи го на мирно, сега на мирно. На мирно. Направо ще... Дините си мина, ще изтървим. Бей, динелите, те са много важни. И тиквените. Ти тиквени ли имаш, май, да? Да. Бързо, докато не са минали 5 минути. Аз паднах. Дай. Взели ли? О, всичко взех. Айрон взехме. Семената, тук са. Седлото, седлото. Тук ли? Няма го. Вече за втори път губим седлото. Няма седлото. Ой, защо? Дай малко камънка. Бе, 13 камък, да. Гръм да го уби, гръм да го вземи. Ситкавицата да го чатне, този скелет. Гръм да го уби. Заради него седло няма. Добре, аз сякаш се кача, не ми достигат камъни, почвам айрон да слагам. Не бе, Бонак, къде си са ти? Пърли камъни. Чакай да взема кирка сега. И Станислав, къде си са ти? Ей, къде си? Айде. Оп.
Цяпо, ние имаме единни семена. Седлото учили, тък му за конче говорях. Не, няма го седлото, няма. Може и да наложиш. Няма, човек, сега ще фърля всичките неща сега. Поне честа стои ли? Да, честа и количката и тя седи. Освен с едно TNT да я направим количката. Значи, това. Айра на оцеля. Така малко колко. Така. Това. Семената ги осте някъде. Може за другия епизод да правим автоматична ферма. Само да имаме достатъчно стики пистани. Искаш набързо да отидем да проверим за някой сус? Не. Викам, това ли е епизода? Ами да. Това беше всичко от нас. Аз съм Шокер. Аз съм Пръцко Пръцкан. Стига. Знака е. Да, аз съм знака Ик. И това беше всичко от нас. Очаквайте. Това беше от Чокер и от мен. Очаквайте и 7 епизод. Очаквайте 7 епизод след 20 години. И да, това беше всичко от нас. Чао от мен. Чао от мен. Брат ми и Айде. чао. Чао.